Thank you.
Thank you.
Ало? А бе, ние имаме ли някаква друга батерия за тази малката камерка, бе? Тъй като купувахме, нямаше ли някаква така резервна? Мишото пада, бе, човек, оня ден на камерата. Супер бързо падна, днеска пък. Значи средата на второто полувреме ми на една черта и ще падне сигурно за някоя друга минута. Да, еми, ще трябва да им да купим нова. Ти откъде от ония техномаркет беше в това? В то нашия мол, галерията. То дали работи още там? Хубаво да е, хубаво добре. Абе, после ще дойда да видим. Еми, зависимост от това, когато падне батерията. Хубаво, добре е.